movilo perdo, savo shujo mo shavo. Sar potato licinela, sar mashala pedena. Sin mi se rodi, šta sti je donese mi. Chocolada, onde mo životi,
kadar sa sokama gel sa kakera meşu jema te ose mi duşa kadar. Sincer, to na baba să.
история, вдъхновена от реалния живот. Dünya bir yana, benim oğlum bir yana, her şey feda olsun benim aslan oğluma. Dünya bir yana, benim oğlum bir yana, her şey feda olsun benim aslan oğluma. Emiyeli kalite kendisi marka, düşmanları eder asla, yaşaması güzel, hayatı özel, onun eşi bir başka. Opsiyonali, opsi tarikati, düşmanyan nekate paryonu sutani. Opsi dalanti, opsi marka, lesko kere baro, kendisi laço. Emiyeli kalite kendisi marka, düşmanları eder asla, yaşaması güzel, hayatı özel, onun eşi bir başka. Opsiyonali, opsi tarikati, düşmanya nekate paryonu sutani. Opsi dalanti, opsi marka, lesko kere baro, kendisi laço. С мене, по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене, по всяко време, колко щастлив съм аз. Сърцето си
sveta ne može da se sravni. S tebe aš sam najbogat, najbogat v този svijet. S tebe aš sam najbogat, najbogat, najbogat v този svijet. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Yeshua, aleluia, știe-te, fără știe-te.
ce dade za nas toj sina, za da ne pogine ni jedin, koj to vjerva v njegovija sin, da ima večen život, večen život v Isus Hristos, da ima večen život s Hristos, v Hristos. Yeshua, aleluia, ște te hvala, ște te hvala azi. Yeshua, aleluia, ște te hvala, ște te hvala azi. Yeshua, aleluia, ște te hvala, ște te hvala azi. Yeshua, хвалете го с струни инструменти и с свирки, хвалете го с високозвучни кимбали, хвалете го с възклицателни кимбали, всичко, що диша, нека хвали Господа, хвалете Господа, алелуя! Йешуа, алелуя, ще те хвала, ще те хвала аз. Йешуа, алелуя, ще те хвала, ще те хвала аз. Yeshua, aleluia, ște te hvala, ște te hvala az. Yeshua, aleluia, ște te hvala, ște te hvala az. Господ, за нас е радост днес, на този ден. Поводът, който ни събира, е малкият Рачо, Йордан. Така че знаем, че това име, Йордан, е библейско име. Нали, благодарим на Бог, че ни дава всяка радост. Боже, се оказвам, че всяко добро и всеки съвършен дар, че се за Отца към нас. И ние сме благодарни, че Бог възрадва малото семейство. Дари ги с това дете, да запълва прегръдката им, да дойде радост от семейството им, да се радват бабата, дядото и прабабите. Няма по-добро нещо от това, твоето семейство да се уважава и Бог да благослава. За нас е радост и привилегия да бъдем всички този обиден част от този пред Господа, да представим това и малкия Йордан пред Господ, защото понеже всичко е от Господ. Както каза Бог, че оставите децата да дойдат при мен, защото на такива е небесно царство. Ние ще спим една песен, която ще благодарим на Бог за този дар. След това ще се молим за чак Божията протекция и Божията ръка да ги пази, да ги варни, да ги закриля, да ги изпълва с радост. Животът им да дойде в мир, да няма вече тъга за чак, да няма стрес напрежение, но да се радва в благодата на нашия Господ Исус Христос. Така че ние сме днес благодарни на Господ, че имаме възможност, имаме тази чест да прегърнем малкия Йордан. Така че, хайде пастор да спеем една песен. Да прославяме Твореца за творението си. Thank you.
sunt bogosloven, Doctor Victor Angelo. Cum azi am te petru, trimit-o în orice sinesc, iar te duc. Nu doar din orice bogosloven, doar cu tebe, doar cu tvoia Domnul. Не сте си главно това семейство. Нека Бог да ви управлява, Бог да ви пази и Бог да ви крепи. Амин. Моля те, Отче, в името Несо на нашия Господ Исус. Амин. Нека семейство да ви радва все повече и повече и повече. Бог да е благословен. Може да се приберете с малкия дърбай и така продължавате да се радвате всички заедно. Haide. Хайде. Добре дошло, Марлоч, Курдо. Хайде, Андрей. Давай, пити. Къде сме с Мандюзъм? Добре, добре, добре. Добре. Къде е Лайло? Де ли си, баба, айде? Ама, ако ще раз направим. А че? Ама и Марлоч, Курдо, пити. Те ли скатете, опитите на колица? Отдел здравите, ден месте барал, те чела минги бара, тя е кушала ми. Дали сме милашка? Аз няма да го вярвам. Това е клюта. Това е пораза, да бяш вярвам. Айде да е живо и здраво. Айде. Росе! Точно те. Той би е ловил обувки. Те живи за албат Стефан. Галина. Добре. Наши пишем до Муала, другата седмица и нас е една тебагена, може да ти пишем. Значи мах са пашки рейка и кани други на нас. На те, на погушку скадали. Како ти кай кани са не спишли? Аде ма наш. Какая дела и датка? Бурт мачите келио, футболистите, кеа делали се менжи. Не ме лепо ме ги бом, бой галени, де обже не ме лепо ме ги. Каде с мамо? Е, баба Еленка дела дуй витанки. Кога?
Ei, costumi, baba Elenca dela, essa sua sucável, a tracna te dica preta, e baba Elenca, te vele da gopri grata. Баба Тейза, прабабата! Къде на бъдната? А че че че? Имя от търма. Знаки за мен. Бъдната на баронтки, мамо бъдната. Ана ми ариса, вижте, кали сам пътага, И баба. Ти костуми. Ти фермичке, да и живо здраво. Ти баро педи яхи са совесто. Хайде. Хайде, детки, ба костуми, джаме, риски. Ти баро са совесто, ти баро. А ти е рисовали яхи костуми. Са совесто, ти е вил обара банчос. Na kada smo sa Marečija. Što to put baro kam udarila Marečija i bušuki. A to ne bi tu su mali mogli biste sa sve mjesto te vi. Te baba ke tu. Ajde, ne sve. Ajde, sa sve mjesto ne odbača ke lengo, prisi lengo. A te ne? Ajde. A te će pa se... Папи! Еще какая-то? Да. Знаешь что? Ты рухты есть. А, ничего не будет. Ki ti odaljuču čudo da pri boga, kom kad ste se gledali. Ajde, čo. Daj mi ja dela dve kosti. Mi da će se gorga, ajde pa šo ti učtavim. Ti buki su čisku, tava čudo. Miško, kaj ću mi zaučiraj? Kjer je slimka?
Te-a spărat de smică, a lăsat. Am și obratul de tenis. Ai de tu, dar ai chid. Nu e chid, e. Dică, dar e chid. Și nu am le colgeam. Ca să eu mai le schi baba e cocoia baba. A, da, e asta tu treci ia cu ce să schi care s-a tot șu. Da, că nu știu. Gata, nu să se gata. Nu, asta e miza. Da. Hai de Florele de jubi, drago, amarotini se caga. Ce mă mulele spun? Ce cu colesa? Cu colesa? Da, zic că sunt mă deasupra pe ei să mă. Că mă mai mă șoasă, că ai Я вот это сейчас сам скажу, что там. Вот это же баба. Я вот это сейчас скажу. Ну, как это? Я вот это сейчас скажу. Ай, это да. Я вот это сейчас скажу. Ma ce te-am deschis la mine? Eu am luat ce nu știu, că sunt omul de mine, dar văd să vizurile sunt bară. Dar nu Să-ți vezi, tu te-ai varul, sară meu, nu Ah, que é de quem mora aquela? Ah, ok. Ixi! Sarkam manas to nukis. Ame papai da. Lies man gata mukis na pruna čau tu na tui. Na spisvam tu. Tati ta se istinka. Ale pisko. Pare ta ta. Ta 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 Haide, doamne. S-a stovea stuteavel, mergea să te scăcai, dar n-ai giunute barachelele, se buchelez, but pașul aslesa, but mer la sopetiske. S-a stovea stuteavel, leske, haptui pe lor, te baroleske. Nu-i scoca ca roin, zatui n-ai via solilez. Ca o mai... Putreu, ce-am. Da? Care pustă mă de la
Готово. Пак един тя, кай е? Амари, боже, аз съм къде костюма. Що ще чести? Те ме е. Дайте, каз покълчи вас. Джебата. Исуза. Матво е. Матво е. Ай, каш клумчи, сано. Абе, ма. Тали с мам дирайки, а те те му кодин, бъде ма лиса. Хато беш. Костюми да омлеске, чорапа да омлеске. А тя към око бебеске. Айде, ти клумчи, али се клумчи с клумчи. Так, карикум нам дела сим каса, карикме и клумчи. Каманда. Каде дела и седи? Кам дърчус? Ще канала да чиста екстази. Те барал тук е кана ти хесаме. Каде ще ли му чисти чиста? Хайде да фулат чеди. Хайде. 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 Хайде да валес кака костюми. Лески баба и люби, а кава кана е валес. Колко те, баба? Колко те? Аки. А ваше? Момче! А? А, са тобе, сто те сбаво. Те барос! Али? Ще ти не са тобе, сто те бару, пети олеке, тепко. Еми Русаке, еми Румянаке, да са живи и здрави, да са степете ден. Грозно, грозно. Бутла че барбая да. Хайде. И кам на тропка чуде перескене, така мори ли мен не ски. Ирти икам, тут чихай гру. Плачу стомишия. Ама. А да приземо махалко бе, да ли? Сте стикни ой кода си. Ми очне ка си. Паса да се дува че костумате баро леца. И ще не нас помогна са по моите не дике я дора отдею. А сте нема че росе. Давам. Ти каза бе без... Аки кя кушара. Джа. Джан галташки. Тя кушара да кедува. Аме ляма бебе си тяла че кушара барабаеске, те паша без кадре. Ще не назву. Поматоро, сточто, барес, або сама. Да, кирия. Сарто, те те баро. Чекай, магела чай. Сом ангела. Кай каш, айде. Кана со водин зини от жени, дени си. Уха. Пашка. Айде хавте пели, не джаме. Айде, варо педия ке пела диски. Ia,
Sakirda. Да се чувствува и роса баба са на Хайде. Dai, Cristalca.
Бахни били слайки от его роли, он без какие си. Айди, че ми бидир. Aqui é a minha mãe, você mesmo, os clientes aqui. Да, здравейте, май. Ай, сега. Абе, баби, си къснете, ги не съм, не Белчо сте ми на Англия, но не ни са велате ли кело чест. Велали се костуми. Пътейка на таки. Дои. Наки. Ко бе не ни снимка, че се е куп. Малоджа. Айде. Айде сте таки. Ой, хабио. Хабо да кумаш. Дикхе на дарига. Добре. Васате дика со барабаес. Барабаес, а васате дика са леле бутла чо бабо. Харале баба да дикхай не. Ай, те не са то барабай хай но. Ха? Наши кавас ли са кема? Але ака старе са парадес. Ей, еле хамисова да радке. Ele disse, disse. É tia, desarma a pestilica, está ali só. Tia, ele se uca. Lengue. Te puro, é de babu. Tene nasce o hit. Zura lote a veu. Aide. O deu te bobo, se você eles vindo aqui. Ei, taralegi. O Didi, teu papo só carta é durguias. Aide, mamu, dê. Dê te vivote. Мама, коте, коте. Ехо снимка. Ехо се записва. Ама... Герой от Чурдо. Пошел он са рада се. Кидай да и не сте ли в стрес, в стрес. И кайкун снимка. Дай ми давали.
Така, ти стани. Така, да. Не е от автовесто, не баролинги. Лаки диата, тъй лаки да не стар. Защото лако да тръйла лаки. Беш пошла ти кона, аки дойка на нас. Как го ни взела ми? Я в леске и костюми, те от автовесто. Але ми е мокра, я съм. Шутанаки бори и пава наши тяви. За ето бут, диас манди тянта, бъй костюмат. О, бебеске! Састо весто тяви. И уреди. На гирдин бут бреша на ке. Галено учи хаво тяви, а дали да. Да у нас. Аке бе, малю меске. Kaj no ke ubalo pre i ti ladija so asano skiromni. Kako ti sa sin ta? O, ben o kresko ke točno ku dve hruče na restasku dva. Kad je ta kanava mogu normalno, a da ti diče baba ti dikale. Кара калсо, кара калсо его. И на края Тарасу чест. Ставлю чест и сам власть чего. Ну, так вот, а чё ли? Мать ты сейчас это, я. Я пару. На рекламу море подарю, когда она взяла мама. Где на лес? Му како данчос, му папус, да са живи и здрави. Опа яко слинелеске, мичаеске, столева динелес. Са сте весте мявен, ода паша бенде. Еки дия, Бог да ги Бог Мирака таре дар бол да ман. Парне са ся от семейство. Кя ли ока? Тема то, о, па яки. Бабо стана. Мерси, ласка. Беш хавла коки сега кам, чори пас ки са вечули. А че да ли? Паско, кой да имате? Што да едно. На малески кески костюми, ракалески диска, дънки. Маратонки за футболист, баща му е футболист, но той ще стане само виден. Кита си се снимка. Аза патрушку долбах те дикел. Сасипе те дикел, педията педа де стару, патроиндар. Бутакер делеске. Тика на раслист. Знаешь ли? Топка, текела магия. Давай, давай. Аке михина мика, Англия, песяло семейство са, джине, кер на бусори на ке на дакяма, кер дек подарък с ми бураке, обебеске е количка, са живи и здрави, Бог да ги благослови, подарък е Алине Леске. Као белчо си ми тюна, златна биберонка, Kate gribna lini liske. Sa ste veste mi, se od si mesto. Tata eski zlatno biberonka. Se od si mesto. Ste veste mi, aven. Ай, дик се дам то, само ги рано.
Dacă îți vei sleva da sale. Nani po simt că saia mari ce ai gata. Na mai mult simt că te cu. Pero vezi că doza. Ce să ia? Am aici chiar nu am. Dacă am da sau ce să jim de sleva. Nu că să mă țin chiar. Nu că să. O da cu smash tu sni cu prai să. Și mi fel mi cușari mișcă da bicala și ți. Ba, tu că la ce живу и здраво, де лоруте благослови зелес. Те пази зелес, якога пашле сте те авело делору. Лескова саро винаги опрале сте те авел. Да го закриле цялото семейство, дяо, дадесо, бабао, папу. Савре, савре те благослови зел. Ай кала, чо семейство се благослови зел, муа, чо да дору. Аде дал бори е, те дали, те давай. La ce ceaieșche, барабанчуске, за совесту те авел куке. И чте не наслаю. Айде, барабанчо. Педя, педя. Нека чорос мочо те дени каре лезбе ту, како ка ке леле са. Еко те дай си пети леле да хапти пеле. Айде ту маре че се че, айде. Ай, мамичко, де чучори. Еко те, то баба. Крушари. Модато мано и тај ни мајка и рубана дела ли ги се лева. Те не ни поменге памбе на баба Јанки. Аки баба Јанки. Судија, одоле, джаво каре. А ме о папу са кек синджири. Да са ме чес. Аки. Кајра ики. Ајде за карабај. Со си бе? Na čoroš bičko, tež pitra, palo aplia, sar leste te ogozaver, sar leste te aveo patroj, te baro feske močo, ake baba leas leske kul. Tak mande, aki dea veselo, štasljivo, aki dea, tačno. Dobre. Ke leas leske, ma torči, ke akulička, baba Janka, kastovči zahraneni, Кушара ли ам леске? Заво леске, пети от заво. Вика да. Аке о костума да. И баба сардела. Ке. Мически. Еке барабай е стасо бут барабая виня. Оджен си бароло, керперола. Радвай се. Самбора, хурде, чаесичко. Nico, jaco corica babo. Haide, ma pande, Andy, ma pande. Haide. Mica ce a vrut Na mangi. Haide. Da. Ca cale putara cu ea menda. Părbu da blagutarim na boga ce era cindia sa marola cho-cho. Jibu i zdravu. Le-am lesche ca te cima putara cu ea. Te avem sa stovesto, te orele împesche. Te baro, baro rate chila menge, na gosti teo mageo bare jipasa, krušare. Sartu dikom leske dade so petis, ki dea lenda te dika. O dea te blagoslovi, sam la leske. Vaba, bo. Bog da gu blagoslovi. Te baro, te orel kakale lače data. O nevej data. Va. Леско како андиска е кердас бусика и јас леске. Аке кате кака столчи да. Аке лачо столи ги не леске. Ва. А кака лепу дара која. Але Сузани, си кај син дидо до карме че си син дидо. Тек син дидо ги не леске, са што весто кел. Добре. Петио, кана ту. Дека. Ај, киде. Добре. Ај, кана. А? Пак дојде време.